които вие знаете по един вариант. Първото е от края, в който съм израснал, северо-западна България и в частност към селцата, които са към Видин и вече към Румъния. Музиката даже не е леко на румънски, но е българска. Хорото се казва батута. И ще ви покажа как го танцуват хората в онзи край. Дайте един път с музика да го видите и след това започваме фигура по фигура. То е скромните 48 такта.